Гледате предаването в развитие по Bloomberg TV България. Аз съм Вероника Денизова. Цените на златото завършват годината приблизително около нивата, при които я започнаха. Това е изненадващо за мнозина развитие на фона на множеството икономически трудности, високата инфлация и геополитическата несигурност. Въпреки волатилността тази година, златото изпреварва по представяне много от останалите водещи активи. Каква беше годината за инвестициите в злато и за пазара на инвестиционни продукти и какво да очакваме през 2023-та, ще коментираме с доктор Валентина Григорова-Генчева, директор злато и нумизматика в Първа инвестиционна банка. Здравейте! Здравейте, Вероника! Каква е равносметката за отминаващата 2022 година при златото? Една изключително успешна година, въпреки че на някои инвеститори може да се струва не толкова носеща висока доходност, защото годишната доходност в евро е около 6%, но нека не забравяме, че златото е един много дългосрочен финансов актив и ако погледнем 5-годишния му хоризонт, то доходността е 57%, нещата стоят съвсем различно. Важното е, че през изминалата година, въпреки огромния интерес към физическото злато, доставките бяха сравнително по-нормални в сравнение с периода на пандемията COVID, когато изчаквахме до около 2 месеца. В момента по-голямата част от сделките завършваха с финансиране и с физическа доставка в рамките на около 3 до 4 седмици, т.е. в рамките на месец. Как се представи търсенето на инвестиционни, златни инвестиционни продукти в България? Какво беше поведението на потребителите тази година? Споменахте огромен интерес към физическото злато. Изключително високо търсене. Категорично говорим за най-успешната година за бизнеса за изминалите 21 години от началото на сделките с благородни метали в България през 2001 година. Така че търсенето беше много сериозно, преимуществено на инвестиционни кюлчета от 50-100 грама и нагоре. Половин килограм, един килограм. Имаше интерес и към златните инвестиционни монети от една унция, но поради факта, че при тях премията е малко по-висока и заради включеното роялти за даване на номинал от съответна държава, търсенето на монети беше малко по-слабо, отколкото това на чистите златни инвестиционни кюлчета. На този фон може би е важно да спомена и огромните инвестиции, направени от страна на централните банки в физически налично злато. За сравнение, предишният рекорд беше отбелязан през 2018 година с покупките на 241 тона инвестиционно злато. В последното 3 месечия на тази година инвестициите бяха за 400 тона. Значи виждате близо 2 пъти повече инвестиции в злато, като основните инвеститори са Китайската национална банка, Китайската народна банка, която е закупила 32 тона инвестиционно злато за близо 2 милиарда щатски долари. През тази година също Банката на Русия, но нетно най-големия притежател на злато остават Съединените щати, с 8133 тона и половина инвестиционно злато в своите национални резерви. Следват Германия, Русия, Китай се нарежда едва на 6-то място. Защо централните банки предприеха този голям темп на попълване на резервите си с злато? Определено, за да преодоляват последиците от инфлацията, дефлацията, стагфлацията и всички свързани с икономическата рецесия проблеми. Не на последно място, Китай и Русия от дълго време коментират оформянето, създаването на някаква нова валута, базирана, едва ли не стабилизирана с притежанието на физическо злато, за валутите на и изделките, които се извършват между страните от групата БРИКС. Може би това засилено купуване от страна на Китай и Русия
има за цел да балансира, да гарантира стабилността на една подобна нова валута, за която обаче още не знаем нищо. За всички други страни категорично златото играе ролята на хедж, на защита срещу инфлация, и в условията на рецесия, за която се говори по-сериозно в най-голямата европейска икономика Германия, но и на много други места, в много други страни, и се очаква задълбочаване на процесите през 2023 година, за съжаление, златото наистина би играло ролята на сериозен буфер и защита на националните валути от криза. А как се отразяват тези покупки от страна на централните банки върху цените на златото на финансовите пазари? Винаги, когато се извършват големи покупки или големи продажби, цената бележи лек спад, но като цяло можем да говорим, че през отиващата си година спадовете бяха по-скоро от порядък на 1% надолу, 1% нагоре, не толкова драматични, и най-вероятно всички те се дължат по-скоро на освобождаване на позиции от инвеститори, от хедж фондове, от минни компании, които печелят пари, придобиват, освобождават позиции, инвестират в нови дейности, но тези движения са по-скоро много къси и не се отразяват толкова драматично върху цената на златото. По-скоро то не достигна дълготрайно, за по-дълги периоди от време, нивата от 2000 щатски долара за унция и не ги надмина, но това не е толкова драматично, защото, както казах и в началото, по-скоро от златото очакваме едно много стабилно поведение и доходност в дългосрочен план за период между 3 и 5 години от тази година насетне, ако златото е придобито. Защо все пак златото не процъфтя в среда на висока инфлация, както би се очаквало? Може би защото имаше огромен натиск на къси позиции в злато и страшно много спекулативно използване на златото под формата на безналично злато. Имаше много сертификати, паспорти, сметки, които много бързо, в рамките дори на месец, изпомпваха реализираните печалби, без да се правят провизии в физически налично злато. Може би именно това задържа скъпоценния метал на едни по-разумни нива, и очаквам този процес да се задържи поне в първото тримесечие на новата година. Всъщност към края на тази година златото наистина започна да показва първоначални сигнали на засилване. Ави Гилбърт, основател на Elliott Wave Trader, например, коментира, че златото и среброто се готвят за ръст след двугодишен период на консолидация. Съгласна ли сте с тази теза и какво като цени и като движение ще наблюдаваме през следващата година? Абсолютно възможно е. Както винаги, анализаторите са на двата полюса. Някои от тях твърдят, че търсенето на злато ще се засили извънредно, особено в азиатските страни, защото и COVID-пандемията не е напълно приключила, има много модификации и можем да бъдем изненадани. Можем да бъдем изненадани и от някои нови военни действия или разрастване на военни конфликти, като този в Украина, от поведението на инфлацията, която съвсем не е овладяна все още. Така че аз не бих говорила за нива от 3000 или 4000 щатски долара за трой унция, но смело мога да кажа, че към средата на 2023 година златото неминуемо ще реализира по-високи нива, най-вероятно около 2000-2500 щатски долара или 1850-1900 евро за трой унция. Това ми се струва напълно възможно, въпреки че отново казвам, има анализатори, които пък очакват период на кратък спад. Аз по-скоро поддържам мнението, че златото консолидира на едни сравнително много високи нива в исторически план за изминалите 15-20 години и е време да отиде да тества
по-високи ценови нива, особено на фона на едно засилено клиентско търсене. Централните банки обаче в края на тази година дадоха ясни сигнали, че няма скоро да приключат с затягането на паричната политика. Това сигнализира и Федералния резерв, и Европейската централна банка, Английската също, Японската централна банка, която за сега оставаше единствената голяма с разхлабена парична политика, също даде сигнали в посока и евентуални очаквания вече от страна на пазарите за затягане и там. Как би се отразила такава среда на златото, която повишава лихвоносните активи, а той като такъв ще стои като техен конкурент? Да. Мисля, че политиката на затягане би била добра по отношение на инфлацията, но надали ще донесе твърде голяма доходност на клиентските депозити, дори леко да се повишат лихвените нива, защото централните банки все пак остават сравнително предпазливи. Виждате, че и Федералния резерв, виждате, че и Европейската централна банка първо направи по-сериозни заявки за увеличение на лихвените проценти, но всъщност след това реагира все по-предпазливо през последното тримесечие. Със сигурност март месец ще бъде пробния камък, когато се види как ще реагират централните банки и пазарите на новите стимули, на евентуално промени в макроикономическо ниво на света, защото от няколко седмици вече имаме известно затихване на сделките. Логично е, наближава края на една календарна година. На фона на изключително активния бизнес през 2022 година, със сигурност очакваме висок брой сделки, ръст дори на сделките и през 2023 година, защото каквато и да е политиката, поне още две години света ще бъде белязан от рецесия, от енергийни проблеми, а зимата също тепърва започва, така че предстои да видим поведението на енергийните ресурси, на цените, на инфлацията и на този фон на златото на международните пазари. Големите институционални инвеститори обаче не изглеждат особено убедени в перспективите за ръст при златото. Тази година се наблюдава сериозен отлив на капитали от борсово търгуваните фондове върху ценния метал. Да, както вече споменах, някои от анализаторите, някои от платформите за търговия с злато остават скептични. Те смятат, че не е период на консолидация, а по-скоро задържане на едно плато и след това закономерно спускане във вълната надолу. Но на фона на наблюденията ми за изминалите 20-21 години, бих могла да кажа, че това трио години, 20-21-22, което бележеше и беше в непрекъснат възходящ тренд, би могло да тества още едно по-високо ниво през 23-та година, преди да започне спускането. И спускане, отново говорим за спадове в евро, максимум до около 1650-1660 евро за тройунция, в долари 1700-1750. Тези нива златото тества вече неколкократно през тази година и се вижда, че в периоди на спад, на по-ниска вълна, на по-ниска синусоида в цените, веднага пък търсенето нараства, така че се компенсира пазарната активност с борсовите равнища на цените. Как ще се отрази на златото възстановяването на китайската икономика? Ако китайската икономика се възстанови, твърде възможно е самите китайци да инвестират по-съществени суми от своето богатство, от своите доходи в злато. Това е техен любим национален спорт и любим национален инвестиционен инструмент. Така че можем да очакваме в Китай специално не само засилени покупки от страна на Китайската народна банка, но и от средната и високата прослойка на китайското общество. Възползва ли се златото от краха на криптопазара? Ние с вас сме коментирали, вие сте казвали, че не виждате в криптопазара конкурент на златото, но все пак дали този крах, който наблюдавахме при криптовалутите тази година, върна част от блясъка на златото, поне в сравнение с тях?
Категорично и по разговори с клиенти, някои от тях са инвестирали умерено в криптовалути. За съжаление са понесли някои загуби, част от тях бързо са се изнесли от пазара, виждайки, че не всичко, което се пише и коментира за криптовалутите, отговаря 100% на истината. Така че определено краха на няколко големи фонда в криптовалути, несигурността с регулациите изобщо на криптовалутите на европейските пазари. Знаете, нещата не са унифицирани, всяка държава реагира общо, взето самостоятелно на криптовалутите. Категорично привлече някои инвеститори или върна някои инвеститори към златните инструменти, към златните продукти. А как се отрази войната в Украйна и наложените санкции върху Русия на износа на злато от страната? Русия е втория по големина износител след Китай. До юни месец пазара и износа на Русия беше сравнително много активен, но след юни се заговори за забрана на сделки с Русия. До сега нямаме официална информация всъщност от страна на петте, да кажем, най-големи рафинерии, Вълкан, Бипамп, Аргор, Хереус, как са реагирали, купуват ли от Русия, това остава конфиденциална информация, но със сигурност в първите 6 месеца на годината все още Русия беше един активен нетен продавач на физическо инвестиционно злато на международните борси. Много ви благодаря, Валентина, за този обзор и за прогнозите, които дадохте в нашия ефир. Благодаря. Всичко хубаво на всички зрители. Доктор Валентина Григорова-Генчева, директор злато и нумизматика в Първа инвестиционна банка, с коментар за златото през 2022 година и перспективите за 2023.